прави клип. А така. Така, аз съм от София. Да, София, квартал Павлово. Здравейте, ние слушаме Радио Валандово. Радио Валандово. И БГ ЮЗА радио. И двете радиа са ми голяма слабост. Нали щяхме да ходиме в Валандово, в радиото да говориме, да дадем реклама. Какво стана? Дени? Дени, нашата има женята на жив. Чули, Дени? Това мост е стар от 13 век. Де си? Пази. Тук мирише на Венеция. Смърти на цигански... Бришка бе. Зашлапам тук де. Мочко ни един. Мамо, гледай да не цопнеш. Чуваш ли? Няма бе. Не ми е жал за тебе, за лаптопа ми е жал. За лаптопа ми е жал. Не, тебе нищо няма да ти стане. Ти? Какво? Дени, гледай. Виж този къде е станал и лови риба. Погледни го. А, тук има ли риба? Има. Де си поляка? Поляка.